Здравейте хора, аз съм Карина Галева и днес ще пробваме дубайска вафла. Ето имам. Струва 2,30. Хайде да видим дали си струва. Така. Ще пробвам някакви такива. Останете с другото видим. Така. Отваряме. Йо. Не, аз на първо помирисване или ядене, как ми че гадно. Не, хората мирише на дубайски шоколад. На мен дубайски ми шоколад има вкус на крака. Миризливи. Майко, вижте го как изглежда. Добре, ще направим като, разбира се. Да не сме случайни, мила. Хора, не е така. Очаквах. Ио. Не. Това нито има вкус на шамфастък, нито на дубайско нещо. Не е много твърдо, хора, не си го взимате. Не си дайте парите. Не си давайте парите за този букук. Не дейте. Чао от мен.